Здравейте и добре дошли в личнаефективност.com. Днес ще си говорим за създаване и използване на събитията в Google Календар. В предното видео говорихме за това как да създадем отделен календар за всяка от дейностите, които имаме в списъка, който направихме. А днес ще използваме това, което определихме като прост метод на трите въпроса, за да разберем какво можем да създадем: събитие, напомняне или цел. Там казахме, че това, което може да отговори и на трите въпроса какво, къде и кога, то следва да бъде въведено в календара като събитие. За повече яснота по въпроса, можете да отворите сайта и да прочетете съответните текстове. Така, нека да започнем с създаването на едно събитие, за да покажем как се прави. Най-простият метод е просто като кликнем някъде и отгоре имаме събитие или напомняне. Избираме събитие, по подразбиране събитие. Като разбира се, тук можем просто да напишем това, което искаме да бъде събитието ни, това как да се казва. Но това не винаги сработва, основно заради местоположенията и начина, по който те се определят. Затова на тази стъпка аз просто ще избера календара, в който искам да влезе това събитие. Да речем, че това ще е събитие от първата работа. И след това давам редактиране на събитието, за да мога да видя всичките му подробности. Да речем, че това ще е среща с колегите. Избираме деня, часа, началния и крайния час. Като тук можем да избираме дали да е цял ден и дали да се повтаря. Ако аз имам среща с колегите си веднъж седмично, то мога да избера да е, да речем, в понеделник, всяка първа седмица, седмично, края да е никога. За седмично понеделник. Така. И стигаме до полето, в което се въвежда адреса. Ако в първото поле горе отговорихме на въпроса какво, т.е. какво имаме да направим, тук трябва в вторите полета отговорихме на въпроса кога трябва да бъде направено. Тук трябва да отговорим и на третия въпрос: къде трябва да бъде това направено. Сега, защо е толкова важно това поле? Това поле е важно, защото информацията в него се взема от Google карти. И това крие някои особености, които не винаги се забелязват на пръв поглед. Когато въвеждаме адрес в това поле, трябва точно да спазваме формата. Тоест да бъде въведен по същия начин, по който е въведено в Google карти. Тук можем да имаме обект, като да речем площад Полтава, Велико Търново, да речем, или площад Цар Асен I, който е площада във Велико Търново пред крепостта Царевец. Но виждате в какъв формат той е изписан. Обекта, запетая, града, запетая, България. Можем да имаме, разбира се, и улица и номер. Ако е, да речем, улица, която се показва тук, Евгения Кесимова. Това е една много малка и тясна уличка, но тя е изписана в същия формат. Улицата, като тук трябва да има и номер, да речем 5 или 7 или 11. Градът, държавата. Защо това е толкова важно? Това е важно заради начина, по който Google Now функционира. Това е това, което Google се опитва да създаде като персонален асистент за клиентите си. За да може той да определи кога и къде трябва да ви насочи и да ви даде съответната карта, е необходимо да може да разпознава адреса. А за да може да разпознава адреса, е необходимо адреса да бъде въведен в формата, в който е въведен в Google карти. Когато започнете да пишете, предложенията, които се появяват отдолу в списъка, са предложения именно от Google карти по начина, по който те са въведени там. Тук трябва да се обърне внимание на някои тънки моменти. Например,
Искам да речем да въведа събитие, което ще се случи на улица Гагарин. Да, обаче виждам, че тук такава улица не фигурира. Фигурира за други градове. Защо не фигурира? Защото тази улица всъщност не е въведена като улица, а е въведена с гръмкото име булевард. И не само булевард, а не булевард Юрий Гагарин, както би трябвало да е, а е булевард U.A. Гагарин, Велико Търново, България. Това всъщност е една много тясна и къса улица, която обаче носи гръмкото име булевард. Така. Другото, на което следва да се обърне внимание, като тънък момент при въвеждането на адреса, е улиците, които се въвеждат с цифри. Ако е да речем улица 3 март, виждам, че също има 3 март на много места, но не и където ми трябва. Но ако я въведа ето така, веднага ще я видя тук. Не забравяйте да добавите и номера. Чем 1. Така, може и да не стигате до вход, етаж и така нататък, но е важно да имате улица и номер, ако става дума за адрес. Разбира се, може да въведете и директно някакъв обект, като да речем парк Марно поле, което ще ви позиционира към центъра на парка. Това са основните неща, които задължително трябва да има едно събитие. Какво, къде и кога. Като къде трябва да бъде въведено в съответния формат. Ако не сте сигурни за това как точно се изписва обекта или адреса, който искате да въведете, отворете Google карти и го погледнете. Ето в случая примерно виждам, че парк Марно поле е изписано без интервал между парк и кавичките на Марно поле. Ако въведа интервал, също го разпознава. Но някой път такива дребни подробности могат да объркат нещата. Затова въвеждайте ги точно както ги показва. Разбира се, в едно събитие трябва да имате всичко, което ви е необходимо по време на реалното му изпълнение. Т.е. когато сте на място и трябва да свършите работата, заради която сте въвели това събитие, трябва под ръка, в момента в който отворите събитието, независимо дали на компютъра си или на телефона си, да имате или информацията, или връзка към информацията, която ви е необходима. Затова можете да прикачите файл, който да използвате от Google Диск, да речем. Този файл се добавя в събитието. Можете в описанието да добавите най-различни неща. Можете да добавите телефонен номер, който телефонът ви автоматично ще разпознае като телефонен номер и ще ви даде възможност да го наберете. Можете да добавите, да речем, бележка в Google Keep. Ето тук съм създал една бележка и като я отворя, виждате, че тук има един адрес. Копирам адреса и го слагам в бележките. След малко ще видим как се изглежда това на телефона и ще видим, че това се отваря в приложението директно на телефона. Така. Разбира се, можете да добавите и имейл адреси на хора, за да създадете споделено събитие. Но като цяло у нас в България не е толкова разпространена тази практика да се използват споделени събития. Иначе, разбира се, това е една много удобна възможност. За споделянето обаче няма да говорим тук. След като сме въвели всичко необходимо, запазваме събитието. Така. Къде се появява то? Да минем на седмичен. Ето. Понеделник в 9 до 10 среща с колегите в парк Марно поле. Ако отворим на месечен изглед, ще видим, че ето, във всеки понеделник това, което сме въвели, се повтаря. Нека сега да видим как всичко това изглежда на мобилният ни телефон. За целта да затворим излишните неща. Така. Стартираме календар. И ето в календара, той вече се е синхронизирал. Виждаме това събитие, което сме въвели. Като виждаме и това, което е
Снимката е от Google Street View в картите, която ни показва директно как изглежда обекта, на който искаме да направим. Виждаме времето, виждаме как се повтаря, виждаме документа, който ако кликнем, ще отворим в Google документи, директно на телефона си. Виждаме и телефона, който ако кликнем, директно можем да изберем. Така, виждаме и линка, който въведохме към бележката в Google Keep. И след като и дадем да се отвори с приложението Google Keep, вътре ще видим самата бележка. Окей. Можем да използваме полето за бележки на събитието, за да въвеждаме вътре най-различни неща. Идеята е, че трябва да имаме цялата налична информация на едно място в момента, в който ни е необходима. Създаването на събитие, разбира се, може да се случи и от самия телефон, като натиснем ето този бутон тук и изберем събитие. Сега тук ще се досетите за основните опции. Можем да си изберем календара, може да си изберем времето, местоположението и така нататък. Но аз искам да ви покажа нещо малко по-различно. Нека просто да започнем да пишем среща. Виждате как се появява въпроса къде. Ако кликна къде и започна да пиша някакво местоположение, хайде пак парк Марно поле, и го избера, ето тук. След това ме пита с кого. С, да речем, Иван. Давам готово. И автоматично обекта се добавя като място. Човека не се добавя, защото го няма в указателя. Но по този начин също бързо можете да създадете събитие на телефона си. Имайте предвид обаче, че по този начин въведен обекта, както се вижда в момента, няма да изпълни критериите, за които си говорихме на компютъра. Тоест Google Now едва ли ще го разпознае като валиден адрес. Но ако му въведем пълния формат, парк Марно поле, запетая, запетая България, то тогава можем да сме сигурни, че Google Now ще го разпознае. По този начин се създава събитие. Хайде ще го създадем, за да видим как се показва на компютърът ни. За целта да се върнем отново при него. Събитието да минем на дневен изглед. Ето го събитието. Обикновено отнема до няколко минути, докато се синхронизира информацията между компютъра и телефона ви. Мога да редактирам, да сменя каквото е необходимо и така. По този начин създадохме събитие на компютър. Видяхме как то изглежда на телефона, видяхте и как да го създадете на телефона си. Основното, което трябва да се запомни, е, че събитието трябва да може да отговори на трите основни въпроса: какво, къде и кога. И по време на изпълнението на събитието, което сте въвели, трябва да имате цялата ви необходима информация въведена вътре в него. Това беше всичко за създаването и използването на събитията в Google Календар. От мен за сега толкова. Приятно четене на личнаефективност.com. Не се притеснявайте да коментирате или да се свържете с нас чрез формата за контакти с въпроси или всякакви предложения, които имате. Лека вечер от мен и довиждане!